Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Стилиан Георгиев задава въпрос, който е свързан с големите спонсори и доколко те могат да влияят при пряко върху работата на отбора, като пример, дали са верни слуховете за това как Ферари под диктовката на Сантандер са саботирали Кими Райконен през 2008 година за сметка на Фернандо Алонсо. Чиста конспирация или доказателство, че спонсорите могат да влияят върху резултатите. Много-много отдавна спонсорите нямат тази пряка роля върху избора на пилоти, върху управлението на отборите, каквато имаха в миналото. Аз няма да забравя мой разговор с Маурицио Рибабене, който знаете, че преди да стане шеф на Ферари, много-много години беше реално връзката между Филип Морис, основния спонсор на Ферари, и самата Скудерия. Човек, който в продължение на години беше работил за Малборо. А Малборо някога, както той самия ми разказа, действително бяха в състояние буквално да назначават и да разместват пилоти в отделните отбори, защото парите, които те инвестираха в екипите, бяха много големи. Освен това, самите Филип Морис, Малборо имаха пилоти, с които работеха и на които държаха да развиват своята кариера, бяха готови да подпомогнат един и друг отбор, да ги ангажира. Но всичко това е много-много назад в историята и в момента по никакъв начин не са в състояние големи спонсори да влияят върху самата политика на отбора и при избора на пилот и при управлението на пилотите. При избора на пилот, може би, биха могли да имат някакво влияние, някакво значение за това на кой пазар биха искали да развиват своите продукти, по какъв начин националността на един или друг състезател. За тези неща, примерно, се говореше много около ангажиментите на Дани Квят с Red Bull, какъв е интересът на Red Bull, защо Пиер Гасли, при положение, че Red Bull реално не могат да бъдат рекламирани във Франция по стандартния начин, се интересуват от едно негово участие във формулата. Има много такива елементи, но говорим за ангажимента на самите пилоти от страна на даден отбор, който е много пряко свързан с дадени спонсори. Има влияние, разбира се, цялата тази връзка, но това не е онова влияние, за което се говори и за което съм виждал и аз какви ли не публикации, как Сантандер едва ли не влияли върху онова, което става и в Макларан, и в Ферари. Съвършено различна беше логиката на Сантандер, специално по отношение на Макларан. Може би малци не знаят, че Сантандер имаха огромен интерес към популяризирането си в Великобритания. Те се сляха с някои от британските банки. Много активно навлизаха на английския пазар и за тях, примерно, една връзка, един успех на Хамилтън беше много по-важен от това, което става с Алонсо, тъй като те в Испания, изобщо в испаноговорящия свят, Латинска Америка, тъй или иначе са много силни. Факт е, че Алонсо имаше много добри лични отношения с президента на компанията, но интереса не на Сантандер беше този, който, примерно, доведе до освобождаването на Кими Райконен от Ферари една година преди договора му да изтече, за да дойде Фернандо Алонсо. Цялата тази схема не произтече от Сантандер, а по-скоро от Стефано Доменикали, от Лука Ди Монтеземоло, които смятаха, че след световната титла през 2008 година Кими е демотивиран, Фелипе Маса започна да го побеждава, те търсеха един нов импулс и всичко това има много, много малко влияние, за да не кажа, че изобщо няма никакво влияние Сантандер в цялата тази схема. В някои други сделки в последните години може да се търси някаква по-пряка връзка, но пак казвам, спонсорите много, много отдавна в Формула 1 нямат тази роля, която имаха в миналото. Много по-важни са парите, дори в момента, които семейства инвестират в децата си, за да участват в Формула 1. Те са много по-големи от тези, които дори най-големите спонсори в формулата инвестират. Виждате, купуват се дялове в цели екипи, само и само да се развива една или друга кариера. Но тази пряка роля на спонсорите
не е толкова силна, колкото беше в миналото, макар че, пак казвам, съществува, няма никакво съмнение. Спомням си, че така, имаше много коментари при трансферите в последните години относно, нали, представянето, примерно, на Red Bull, HSBC на времето, когато бяха с Jaguar, също имаха така роля при избора на един и друг пилот, но тя беше малка и тези неща някак все повече, как да кажа, губят влияние, защото отборите са много по-зависими от представянето си пряко на пистата, от спонсорските пари в по-малка степен, отколкото от това, което взимат от ФОМ. От телевизионните права, от домакинските такси, докато в миналото не беше така. И затова спонсорите много повече влияеха върху избора и изобщо върху политиката на отборите. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.